Здравейте на всички, казвам се Иван Тренев и съм един от участниците в Националната комисия за обследване истината за лобното място и убийството на Христо Ботйов. Само след около няма 20 и няколко дни, на 20 май ще се навършат 150 години от убийството на един от най-великите българи. Преди да продължим, аз бих искал да благодаря на групата, която участва в експедициите и в изследванията, които направихме, и на всички общественици, които ни подкрепят. Искам да благодаря специално на господин Владимир Доков, който ни помогна финансово, за да можем да направим изследванията на терен, за да можем да изследваме абсолютно всички архиви и доказателства, свързани с убийството на Христо Ботйов. До мен са господин Иван Савов, български криминалист, Виден, госпожа Нина Ламбова, адвокат, и господин Теодор Николов, член на Комисията за обследване на истината за убийство на Христо Ботйов. За голямо съжаление или не, през тези 150 години направените експертизи от различни общественици, военни и журналисти, според нас не са достатъчно задоволителни, за да се приеме официалната канонична теза след 1953-1954 година от Българска академия на науките, че Христо Ботйов е загинал вечерта на 20 май 1876 година от неприятелски черкески или османски куршум. От разстояние няма между 300 и 500 метра в тогавашните условия в местността Йолковица. Това се базира само единствено на показанията на Никола Обретенов, член на щаба на Ботйовата дружина, син на баба Тонка Обретенова и единствен разпитан през тези десетилетия след освобождението, въпреки че до Христо Ботйов са били и членовете на дружината му Димитър Тодоров Димитрото и Сава Пенев, които оживяват до късни години след освобождението и дават различни сведения или по-късно мълчат от това, което е казал Никола Обретенов. Аз няма да говоря за сега повече, ще се включа накрая с нашите доказателства, които сме намерили за това кой уби Ботйов, но преди това искам да дам думата на госпожа Нина Ламбова и вече на нашия експерт-криминалист, който ще разясни подробно ситуацията около гибелта на Христо Ботйов. Благодаря. Може ли преди това да ни кажете повече Благодаря за на тази господин Тренев. национална комисия? Как така национална? Днес значи национална заставам пред вас в обичайната си роля не е ли добре като да се представите адвокат, първо кои сте и след това да като говорите? адвокат, но не на конкретен доверител, а като представител на нещо по-широко и по-съществено. Това е обществения интерес към една историческа истина и паметта на един от най-големите български герои – Христо Ботев. Историята по принцип не е съдебна зала, където можем да докажем истината. Тоест, ние нямаме формален процес съдебен, нямаме и процесуални срокове. Нито ще даваме присъда, нито справедливост. Ние ще поставяме под съмнение една историческа хипотеза, ще зададем
въпросите, които аз съм подготвила като юрист, такива каквито се задават за разкриване на истината. И това го правим, защото когато говорим за събития с такава тежест, за националната ни памет, сме длъжни да подходим със същата строгост, с която правото изисква да се установи истината в историята. А в правото има един основен принцип, когато една версия съдържа вътрешни противоречия, за каквито господин Тренев преди малко ви съобщи, това са противоречивите показания на Обретенов, то тогава тази версия не може да бъде приета безкритично и тя е по-скоро в услуга на нейното опровергаване. Днес е точно такъв случая и официалният разказ за гибелта на Ботев ни е добре познат. Редица обстоятелства обаче поставени на вниманието ни, както казахме, противоречивите свидетелства, промените в свидетелствата на Обретенов, логическите несъответствия в описанието на събитията, въпроси относно посоката и характера на изстрела и поведението на непосредствените очевидци след като Ботев е застрелян, пораждат съмнение от гледна точка на правото, което не може да бъде пренебрегнато. Ако бъде пренебрегнато, това значи да се съгласим с една история, на която безрезервно вярваме, а това означава, че всеки може да си съчинява такава история във времето. И всяка една такава ще бъде вярна за него. Особено значение, както казахме, има фигурата на Никола Обретенов, който е ключовия свидетел. Дали е герой или не, аз не го обсъждам, но той е ключов свидетел за това, за което става въпрос в момента. Неговите разкази се променят, а когато едни разкази на свидетел се променят, от гледна точка на правото, това означава, че не укрепват доказателствената стойност на казаното от него, а точно обратното. Поставят под въпрос всичко, което той е казал, дори и истината. Това не е някакъв вид присъда. Аз не произнасям такава в момента. Не е такава ролята на участието ми, но като юрист мога да поставя тези въпроси, на които пораждат обосновано съмнение в досегашната версия за убийството на Ботев. Защото, макар и утвърдена тази версия, ако поражда съмнение, е наш дълг ние да я изследваме. Може пък да докажем същото, но сме длъжни да я изследваме. Това казват всички житейски и юридически и природни закони. Това, което защитаваме днес, не е защитата на Ботев или на някой друг. Това е правото на обществото да знае дали разказа, който е получил до момента, историческия разказ, е пълен, точен и честен. Защото понякога най-голямото неуважение към един герой е това да се приемат отговори на готово, без да сме задали своите въпроси. Тоест, днес аз ще съм гласа на този, който може да постави въпросите, ако беше жив днес. И тези въпроси са към историци, утвърдените историци. Историците в момента, които се опитват да изследват истината. Към експертите, един от които е тук и който ще говори по-късно, дори хипотетично към четниците, които са присъствали на място. Дали ще имаме отговори? Това не е важно. Важното е да поставим точните въпроси.
защото самите участници днес нямат глас. Историята, която ни се представя за смъртта на Ботев, утвърдената история, е представена при едно обосновано съмнение, неизследвана версия и конфликт на доказателствата. Това в правото е достатъчно, за да я подложим на ново изследване и на съмнение. Какви са недостатъците? Несъответствия, недостатъци в мотива, възможност и поведение на останалите след убийството. Това ни дава възможност да поставим въпроса: приятелски огън или черкезин е причината за смъртта на Ботев? Това е въпрос. За да запазим разграничението между емоционалната оценка и фактическата проверка, което прави правото, нека зададем въпросите. След задаването на въпросите, аз ще се оттегля, за да дам възможност на експертите. И така, моите въпроси към историците са за свидетелските показания на Никола Обретенов. Как оценявате доказателствената стойност на показанията на Никола Обретенов при положение, че във времето съществуват съществени разминавания между отделните му разкази? От гледна точка на правото това не подкрепя официалната версия. В историческата методология как се третира свидетел, който едновременно твърди, че знае истината, но отказва да я разкрие изцяло? И третия ми въпрос към историците: съществува ли научно обяснение защо ключови елементи от разказа се променят десетилетия след събитието? Към криминалните експерти, които и досега сме чували да излагат своите версии. За механизма на изстрела. При наличие на данни за входна и изходна рана с различен диаметър, каква е вероятната посока на изстрела? Фронтална или по друг начин? Как се съотнася обилния кръвоизлив, дистанцията на стрелбата, по-скоро близка или далечна? Възможно ли е от чисто балистична гледна точка куршум да порази целта по начин, който противоречи на описаната в официалната версия траектория? И всичко това го задавам на база официалните документи, официалните доказателства, които са публикувани до момента. Към всички участници за логиката на събитията. Как се обяснява фактът, че в момента на фаталния изстрел Христо Ботев се намира извън основната си група, своята чета? Какво е правил там, при положение, че се приема, че именно той е упражнявал командването? Защо географски е толкова далеч от хората си? Може да е бил подведен. Логично ли е от тактическа гледна точка командир да се отдалечи на позиция без видимост към основните си сили? Как се съвместява описанието, че той е наблюдавал движението на четата с географските ограничения на местността? За поведението на свидетелите след изстрела. Как се обяснява липсата на инстинктивна реакция за прикритие при внезапен изстрел в бойна обстановка? Съществуват ли аналогични случаи, описани в други военни ситуации на четници, при които група въоръжени лица реагират спокойно и без защитни действия след стрелба? Какво е обяснението за това, че тялото не е било погребано, останалите четници се връщат спокойно в групата, при положение, че обективно е имало времева възможност да го погребат? Още един въпрос за възможен вътрешен конфликт. Има ли данни
в изворите за напрежение, говорим за официалните извори, за разногласия в ръководството на четата непосредствено преди събитието и до каква степен подобни конфликти могат да повлияят на интерпретацията на официалната версия. За официалната версия въпросът ми е: кога и въз основа на кои конкретни доказателства е институционализирана тази версия, валидирана, и версията за външния стрелец, за нея говорим? Каква е тежестта, независимо от съществуването на тази версия, на алтернативни свидетелства при формиране на тази версия? Има ли неизследвани или недооценени източници, които биха могли да променят тази интерпретация? Ще ни кажат след малко експертите. И завършвам с един финален юридически въпрос. Ако приложим принципа in dubio proveritare при съмнение в полза на истината, не следва ли да приемем, че въпросът за смъртта на Христо Ботев остава открит за ново изследване? Отново към господин Трене. Имаме въпроси към вас. Вие ни викнахте за проповед, за монолог или да... Преди малко казахте, че е много важно да се поставят въпроси. Аз имам към вас конкретни въпроси. Уважаеми колеги, давам думата на експерта ни криминалист, господин Иван Савов. Значи, вие в момента искате ние да стоим тук и да сме свидетели на това. Госпожата се провъзгласи Господин Шопски, вие за първи път ли сте на пресконференция? Госпожата Изчаквате пресконференцията и след това си изказвате въпросите. Ще ви се даде думата. Ще ви се даде думата. Бъдете културен и цивилизован гражданин, за какъвто се... Аз имам въпроси не към вас. Вие адвокат на адвокат. Господин Шопски, нямам спомен да сте участвал в заплащането на залата и ще ви помоля да не отнемате от времето на пресконференцията. Вие нали ни поканихте както на на всяка пресконференция в края не можем ли да задаваме има въпроси? време за въпрос. Не, вие ще станете, ще си тръгнете накрая и няма да ни отговорите. Това ще направите. Уважаеми гости, приятно ми е, че съм днес след вас. Казвам се Иван Савов и по професия съм експерт-криминалист. Имам над 20 годишен опит в областта на криминалистиката. Цялото ми образование и трудовия ми стаж са преминали в тази сфера. Юрист съм също, завършил съм право допълнително, което в случая не е основното, защото тук говориме изцяло и само за включването на криминалистичните методи за причинно-следствени връзки и съответните умозаключения в рамките на един, така да се каже, студен казус с много голяма давност. Личното ми желание да участвам, освен че бях любезно поканен от господин Тренев, е и защото от 9 години насам съм учител в едно училище и имам пряк достъп до актуалните учебници, включително по история, в които е тотално мазало. Българската историография до такава степен се е остросала и до такава степен е опростила и опростачила нещата, че всъщност всички български исторически личности, а и не само българските, са представени абсолютно еднопластово. Едва ли не е родил се, живял, направил нещо и умрял на здраве, след което няма абсолютно никаква последваща дискусия. В резултат на това учениците просто не научават нищо. Това е една трагедия. Кое е важното? Важното в случая не е да оплюем една историческа личност като Никола Обретенов, за да можем да го изкараме лъжец, измамник и убиец. Важното също не е да развенчаеме ореола, който абсолютно заслужено е поставен и то от народа, не от учените върху Ботев. Важното в случая е да се постараем да покажем на първо място, че в историята нищо не е еднопластово, че всички тези хора са били живи хора, с техните страсти, с техните пристрастия, с техните караници и крамоли. И въпреки това тези хора са постигнали повече от това, което може би в днешно време ние постигаме. Изясняването на смъртта на Ботев може да ни доведе включително до
разплитане на други подобни неразплетени случаи, а те са много, както около тази смърт, така и около цялото ни национално освободително движение. Включително и евентуално до намиране на сериозни факти и обстоятелства, къде биха могли да бъдат останките на Ботев. Това обаче не е моя работа в случая. Направих това кратко интро, за да стане ясно защо се включвам. Включвам се, защото този случай е типичен криминален случай на убийство. За съжаление обаче, от днешна гледна точка, ние нямаме почти никакви меродавни доказателства около подробностите. Имаме едни свидетелски показания на един човек. Още преди 2000 години римляните са казали, че един свидетел не е свидетел. И това не е случайно. Въпреки това, тези показания са приети за истина и са се превърнали в такава степен в нарицателно за това, което се е случило, че включително и аз, докато бях ученик, съм учил, че Ботев е убит в главата, примерно. Тоест изстрел е бил в челото. Покрай тази задача изчетох практически всичко, което е написано по темата. И трябва да ви кажа, че всъщност точно пък това е най-измисленото, че е бил прострелян в челото. Всъщност всички данни, включително Обретенов, казват, че той е бил прострелян в областта на гърдите. Сега дали е сърцето, дали е белите дробове е друга тема, но в областта на гърдите. Какво може да ни даде криминалистиката като познавателни методи, които да приложим в този случай? На първо място трябва да изградим една обща версия. Изграждането на общата версия почива на това какво типично би могло да се е случило. В подобна ситуация е типично, когато имаме убийство, трябва да имаме някакъв мотив за това убийство. Тоест някакъв конфликт. Първият очевиден конфликт е османската войска срещу Ботевата чета. Би следвало това да бъде, как да кажа, причината за цялото събитие. Но ще разберете защо не е. Може ли да има друг потенциален конфликт? Може. Другия потенциален конфликт е остро неразбирателство между ядрото на четата, така наречения щаб, свързано с липсата на добро развитие на тяхното присъствие на нашата територия от дебаркирането им на Дунав до момента на смъртта на Ботев. Тоест низ от негативни събития, липса на помощ. Едно много неприятно събитие, свързано с един овчар, който след като дал няколко овце на четата, си поискал парите, защото турците идват и казал, айде плащите да си хода. Човек като Христо Ботев се е разстроил, той е бил полярна личност, човек, който по-скоро може би е бил избухлив като характер също. На трето място, това, което знаем от историята, е, че тази чета е имала така добри финансови възможности. Ботев 2 или 3 Наполеона се разпорежда да бъдат дадени на овчаря. Не знам дали знаете, че практически един златен Наполеон по това време можел да ви купи селска къща. Тоест, това е едно малко състояние за този овчар. Това означава, че четата имала доста сериозна каса, която също би могла да бъде някакъв вид мотивация за една саморазправа. Навеждам на всички тези вероятности поради простата елементарна причина, че след като се запознах с показанията на Никола Обретенов, които той дава на 2 пъти, установих на първо място остри противоречия в тях, свързани с това къде е била четата и къде са били те като щаб. Първият път той казва, че едва ли не пред всички се случва събитието, втория път казва, не, ние се отделихме, бяхме в страни и обсъждахме какво ще се случва. На следващо място, по повод 50 годишнината от събитието,
когато той завежда една комисия, съставена от историци, от военни, от общественици. И пред тази комисия той трябва да покаже къде е лобното място на Христо Ботев и да възстановят събитията. Той започва да се оплита изключително сериозно. Наглася спрямо първите си показания коренно различна версия и казва, че всъщност Ботев е предложил да избягат 4-5 човека, да избягат в Сърбия и да зарежат четата. Ние не познаваме Ботев като човек. Познаваме Ботев като портрет, познаваме Ботев като икона. Но кой от нас може да си представи Христо Ботев да каже такова нещо? В криминалистиката има едно много интересно разбиране. Когато някой лъже и когато няма кой да го опровергае, този някой е способен да сложи своите думи в устата на друг човек, особено ако той е умрял. Тоест, в случая не изключваме, че някой е предложил такова нещо, но според мен това категорично не е бил Ботев, а е бил някой от останалите, защо не и самият Обретенов. И ето ви го конкретния повод за Кавга. Ще стигнем и до самата стрелба. Мястото, на което са били така наречения щаб на четата, е такова, че само да извадя тук едни листове. Мястото е такова, че терена и местността са изключително пресечени. Това са върховете. Както в момента ги виждате залесени, в началото на 20 век част от тях са били обезлесени. И в тази комисия, когато водят Обретенов на място и оглеждат нещата, той казва, да, тук сега има ни голи бърда, но тогава бяха залесени. Тоест на практика това, което виждаме като терен, отговаря на това, което е било, когато се е случило събитието. Този изключително пресечен терен не дава възможност за добър визуален обход, както на база на това да видите къде е врага, така и на база на това някой да вземе и да произведе един точен изстрел, и то от голяма дистанция, ще стигнем и до там, така че да убие войводата. Това е, тук е бил командния пункт на четата, а според Обретенов, ето тук, където е тази сега вече Нова Горичка, е мястото, където Ботев е бил убит. Има много сериозни въпроси, които трябва да се зададат относно местоположението, както на четата, така и на командния пункт, спрямо вражеските сили, като ако се вярва на показанията на Никола Обретенов, то би следвало да приемеме следната картина. До залез слънце се водят боеве, като враждуващите сили едни спрямо други естествено стрелят. Турците са имали две оръдия, османците, извинявам се. Обаче в един момент боя свършва и всичките решават да се възползват от едно изворче, което го има. Това нито има логическа връзка, нито тактически по някакъв начин е издържано, нито житейски. Тоест, самите указания, които Обретенов дава за местоположението на Ботевата чета, за местоположението на щаба спрямо османците и спрямо черкезите, каквито по данни на Обретенов е имало там, са абсолютно нелогични данни. Ние сега на тях няма да се спрем толкова, защото ще разводним допълнително дискусията, ще се спреме на конкретния момент на изстрела. Забравих да кажа, че имам доста голям опит в областта на балистиката. Освен, че колекционирам старинни оръжия и ги реставрирам, имам и клуб по стрелба и то с черно барутно оръжие. Тоест,
такива оръжия, практически каквито са се използвали тогава. И имам доста голям опит, многогодишен, в областта на оперирането точно с такива оръжия, включително леенето на куршуми за тях. Всичко е законно, естествено. И сега ще ви кажа на база на този опит до какви изводи стигнах. Османската армия по това време е разполагала с две основни системи оръжия, с които са били въоръжени войниците. Първата система е така наречената пушка Peabody Martini. Това са американски оръжия. Можете да видите пушката в цял размер. Това е дълга пушка с унитарен патрон, с бутилкообразна гилза от месинг и характерно уплътнение с хартия между проектила и барутния заряд. Това са едни от първите образци на унитарни патрони въобще в света, т.е. цял патрон, а не разделно пълнещце, като калибъра е 50 калибър, това е бил разпространения калибър за времето си, и той е такъв не за друго, а защото за да може това оръжие да има добра пробивна сила и сравнително консистентни попадения, т.е. да прави групи, е трябвало куршума, проектила да бъде тежък, максимално тежък. Как звучи това като данни? Техническите данни на тази пушка казват, че това е еднозарядна пушка, тип на английски breech loading, т.е. отгоре се пълни, отваря се едно капаче, с черен барут, с начална скорост на куршума, около 300-400 метра в секунда. Модерните пистолети, които стрелят с бездимен барут, имат същата начална скорост. Т.е. това е едно дълго стрелково оръжие с тежък куршум, което благодарение на дългата си цев има относително добра далекобойност, но от към заряд, т.е. сила, е с показанията на един модерен пистолет. С модерните пистолети можем да стреляме до около 50 метра с точност. Да, проектил е опасен и до 1000 метра, но той там вече няма предвидима траектория. Тук при това оръжие ефективната стрелба е била до около 250-300 метра. Не казвам, че не може да бъде произведен изстрел и на 600 метра, може, но тогава няма как с тези механични мерни прибори, с които е снабдена пушката, да се предвиди траекторията на куршума, камо ли да бъде оцелен човек с един изстрел в гората в 9 часа вечерта, като всъщност аз се замислих, че тогава не са сменяли времето, т.е. 9 часа вечерта, май месец е било тъмно. Така. Втората пушка, която османската войска е притежавала, това е така наречената пушка Снайдер, също американска, Снайдер Енфилд. И в конкретния случай, ето я, калибъра пак е голям, боеприпасът изглежда по различен начин, отново куршума е оловен, тежък, необлечен, голо олово. 50 калибър, тук стандартно скоростта, началната скорост е около 380 метра в секунда, колкото е на 9 по 19 парабелум модерните пистолетни патрони. Двете пушки разчитат на това, че проектилите, които се изстрелват от тях, са тежки и на стандартното за онова време разстояние на водене на пехотни битки са били достатъчно ефективни. Като казвам достатъчно ефективни, разбирайте 250-300 метра дистанция. Необлечените проектили при едно замърсено оръжие, още при напускането на цевта, на долния срез отпред, няма как да бъде предвидено как ще са деформирани и до каква степен това ще повлияе на стабилния им полет, въпреки че това са нарезни пушки. Тук вече говорим за времената след мускетите, които вече пък при тях просто има насочване в определена посока, там за точност не може да говорим. Тоест, аз твърдя,
не мога да кажа, че е абсолютно невъзможно, защото в този живот има абсурдни стечения на обстоятелствата, но аз твърдя, че шанса с едно такова оръжие на разстояние от между 400 и 600 метра да бъде оцелен човек с един изстрел в полумрак, в гориста местност, силно пресечена, е равносилен на това да ви удари метеорит. Сигурно някой някога го е удрил, но шансът е много малък. Да се върнем на прежде изказваните тези за това, че Черкезин го е убил. Черкезите са нередовна въоръжена сила. Това са по-скоро разбойнически банди, които османците си използвали като поддръжка. Там няма стандартно въоръжение. Работата е там, че в болшинството си черкезите са били въоръжени с по-стари образци оръжия, включително капсулни и кремъчни дори, при които пък абсурдно е да говорим за подобни високоточни изпълнения. В историческото време на тази битка и на тази престрелка има вече създадени образци на оръжия, които могат да стрелят на по-големи дистанции, включително с оптика, но те са в такъв период, че няма как дори да предположим на теория, че би могло в османската армия да попадне едно такова оръжие и то да е точно там и стрелецът точно пък Ботев да застреля с него. Да не говорим, че в такива условия на липса на естествена светлина ни трябва някакъв уред за нощно виждане, каквито тогава още не са били изобретени въобще. Ето защо не е необходимо дори да навлизам допълнително в подробности, които в експертизата, която в хартиен формат ще бъде предоставена на господин Тренев и тя ще придобие гражданственост, ще ги пише. Но сега няма да ви губя времето, защото това са излишни технически подробности, но няма абсолютно никакво доказателство, техническо, физично, балистично, което да подкрепя тезата, че Ботев е убит от голямо разстояние. Тук беше зададен един въпрос за входните и изходните отверстия. Явлението изстрел подлежи на редица физични закономерности и всъщност една от тях е, че колкото по-близко е разстоянието на изстрела от оръжието до целта, толкова енергията, която проектила притежава, е по-висока. Съответно, ако произведем изстрел от 10 метра с късо или дълго оръжие, задължително ще имаме входно и изходно нараняване, ще имаме раневи канал, като изходното нараняване ще бъде със значително по-голям диаметър, разкъсвания и разчупвания от входното. Ако да речем простреляме човек в главата по този начин, глава няма да има. Черепа ще бъде пръснат като диня. Колкото повече се увеличава дистанцията, толкова входното нараняване ще бъде близко до калибъра, до диаметъра на проектила и ако дистанцията е достатъчно голяма, няма да има изходно нараняване. На следващо място, колкото по-голяма е дистанцията, толкова по-ниска ще бъде долната енергия, която ще е останала и проектила вече ще лети по-скоро по една траектория, която е обусловена от взаимодействието с триенето на въздуха и с гравитацията, отколкото от придадената му кинетична енергия по време на изстрела. В момента, в който тази енергия спадне под 80 джаула, не може да има пробив на тялото. Особено ако тялото е облечено с някакви дрехи, особено ако са подобен тип, като тези, които са използвани от въстаниците от по-груб дебел материал. Това, което аз прочетох като цялостно записани данни, свързани с смъртта на Ботев, говори, че изстрела по него е бил от или близко, като казвам близко, не упор, близко разстояние, или разстояние не повече от 10-15 метра от него. И изстрела най-вероятно е произведен в областта на гръдния кош. Естествено, не може да се каже дали е точно сърцето, белите дробове и прочие. Има едно сведение, в което се казва, че
моля да бъде извинен. Тялото на Ботев е миришело много неприятно. Бил се изпуснал. Това е така нареченото изпускане на обесения. Когато някой го бесят, всъщност се прекъсва гръбначния му стълб. И това предизвиква отпускане на всички органи и човек, общо взето, пак с извинение се напикава и се изпуска в гащите. Ако това е вярно, то тогава можем да предположим, че произведения по Ботев изстрел е минал през гръбначния му стълб. Това може да стане по два начина. Или изстрел от сравнително близко разстояние фронтално, който да разкъса органите, гръдния кош и да излезе през гърба, или Ботев да е убит в гръб. Това са нещата, до които съм стигнал и в които съм се задълбочил и които ще приложа в изследването си, което ще предоставя на господин Тренев и до които съм достигнал към момента. Благодаря ви. Благодаря, господин Савов. Аз ще бъда много кратък и вече всеки, който има желание от журналистите, може да попита каквото го интересува. Всичко това, което говори господин Савов като експерт, е написано в протокола от 1927 година от комисията, официалната комисия, която изпитва Никола Обретенов след 51 години, в които той уж според неговите изкази не е качвал мястото. В този протокол той описва и настоява, че Ботев е решил да изостави цялата чета и че само с няколко души ще заминат за Сърбия и редица други несъответствия от това къде е била позицията на дружината му, с които той се компрометира като изказ, защото военните експерти потвърждават в протокола, че местата, на които той твърди, че е била дружината на Ботйов, на тези места или са били османците в това време, или са нощували по-късно заедно с дружината му след битката на Крушовишкия извор, прощайте. И подполковник Чукурски казва, от всичко това излиза, че някой от вас го е убил. В този протокол са се подписали с особено мнение и дори казват в протокола, че Никола Обретенов умишлено е искал да очерни името на Христо Ботйов. Аз твърдя и комисията от над 20 души, която създадохме през последните няколко години с сериозно обследване, че убиецът на Христо Ботйов, фактически реалният убиец е Никола Тихов Обретенов. Защо? Тук в тази папка се намират два ръкописа. Намират се два ръкописа. Тези два ръкописа са от архимандрит Георги и свещеник Стефан Стефанов. По монашеска линия, в период от... Те са действащи в момента, подписали са се преди повече от половин година. В продължение на 150 години истината за убийството на Ботев се е пазила в тайна по линия на църквата, защото изповедникът на Никола Обретенов се пада роднина на Христо Ботйов. Той е архимандрит Михаил Доростолски. Той е и роднина на нашия съгражданин Лальо Метев, който също ни се е подписал в протокола, който свидетелства,
че след изповедта на Никола Обретенов, митрополит, прощавайте, а не архимандрит, Михаил Доростолски, русенски, е пристигнал в София от Русе, за да изкаже тази тежка изповед, въпреки забраната му като свещеник, на своите роднини в къщата им, тук на Екзарх Йосиф. Като неговия баща е присъствал и е чул целият разговор. Така че ние имаме 3 независими източника, които днес свидетелстват за убийството на Христо Ботйов. Единият е Лалио Метев, другият е свещеник Стефан Стефанов и архимандрит Георги на Преображенския манастир. Към това доказателство, което ние прилагаме, имаме и изповедта на митрополит Антоний Русенски, който се е изповядал също предсмъртно и е написана в един русенски вестник, която ще я приложим в експертизата през 1994 година и обяснява как той, митрополит Антоний, е изповядал митрополит Михаил, който е изповядал Никола Обретенов. Убийството е поради това, че Христо Ботйов е разбрал, че една голяма част от парите, 18 000 златни франка, или Наполеона, са 18 000 златни франка, почти са изчезнали от ръцете на Никола Обретенов. Не са закупени пушки, доставени са само няколко револвера. На самия параход той разбира, че няма достатъчно пушки. Между другото, Христо Ботйов е знаел много добре, че априлското въстание вече голяма част е потушена. Изпратени са хора, които да го предупредят да не идват. Въпреки това, те са решили да направят този военен поход. И скандалът всъщност е за това, че при евентуален изход добър за дружината, а именно това, което Христо Ботйов е предложил да се отиде в Сърбия, но с цялата дружина, ще се зададат много въпроси и виновниците за това, че няма оръжие и че парите са изчезнали без да се знае къде са, ще си понесат отговорност по закона на БРЦК, военен съд и най-тежкото наказание. Така че това, което ние днес правим, е в името на истината, в името на паметта на Христо Ботйов, защото той е много повече от национален герой, той е международна личност. И в името на днешните българи, за да бъдем българи. По никакъв начин убийството на Христо Ботйов не лепва петно на българите. В всеки един народ има 200 предатели, които са готови срещу пари да предадат дори родителите си. Но истината трябва да се знае. По никакъв начин тази истина не лепва петно върху ореола на Христо Ботйов. Христо Ботйов има достатъчно голям ореол около себе си с това, което е той. Политик, философ, революционер, държавник от най-висша форма. Да живее България, ако има въпроси, заповядайте. Да завърша, защото аз зададох въпросите, вие отговорихте. Бих искала да кажа, че темата, така както вие представиха експертите, не може да бъде затворена. Тя ни беше представена затворена от историците, когато ние бяхме ученици и след това, когато си купувахме техните книги. Сега обаче е време, в което тя отново трябва да бъде отворена. Ще бъде затворена само тогава, когато се получат убедителни отговори на поставените въпроси. Ако не оспорваме историята такава,
каквато ни е представена, винаги ще трябва да вярваме на победителя, който е писал, вие всички знаете това. Дори и той да е родоотстъпник или престъпник. Понякога не е нужно, и в правото е ясно, да има нови доказателства, а нов поглед върху тези доказателства, които някога някой е тълкувал в своя полза. Днес, слава Богу, имаме вече правна система, с която можем по друг начин да търсим истината и да отворим отново темата. И именно тя ни е научила, че липсата на отговор на конкретни въпроси не е доказателство за истина, а е основание за съмнение и за ново изследване. И в крайна сметка, тук, освен въпросът как е загинал Ботев, който също е важен, но той не е единствен, има и още един въпрос. Дали имаме смелостта да търсим отговор, когато нещо в разказа не издържа на проверката на времето? Благодаря. Преди да дадем въпросите на всеки, моля само последно да добавя, за да бъдем точни, коректни, защо Черкезин не може да убие Ботев в протокола. Дядо Коло Коцев е попитан, който е бил свидетел, кога е убит Джамболет Черкезина, за който всички твърдят. Джамболет е убит на 19 май, предния ден, преди Христо Ботев да бъде убит. Местността Кривуля и е закаран по-късно, където е починал в Типченица. Това го има записано в този протокол, включително и в спомените на Ботеви въстаници. Благодарим, заповядайте. Това означава, че отново е приписана, както в много случаи... Добре, дайте думата вече, стига вече монолог. Както в много случаи е приписана вината на умрял човек, който не може да се защити. Даваме ви думата. Да, здравейте. Радостин Христов се казвам. Историк съм по образование и професия в момента. Специалист съм по проблемите на новата и съвременната българска история. Но претендирам, че имам някакъв поглед и върху 19 век в нея. Сега още в началото на изобщо цялото събитие аз не чух между вас нито един от вас да се представи като историк, включително и вие, въпреки че хората около вас ви нарекоха на няколко пъти експерт. Първият ми въпрос, който няма да бъде исторически, е дали вие имате някакво историческо образование, и той е по-скоро риторичен за мене и за останалите хора, една част поне от тях, които са ви засичали в общественото пространство и знаят вие най-малкото какъв сте по образование. Сега, чисто по последната част, тъй като аз съмнявам, че изобщо ще ми стигне времето да кажа наистина всичко, което имам да кажа до момента. Изключително непрофесионално е според мен, между другото, от един час пресконференция да отделите по-малко от 10 минути за въпроси, но това е вече може би лично ваше решение. Сега нещата, които цитирате вие в частност, говоря за вас специално, не за господин Тренев, може би господина, който се занимава с криминалистика, така даде някакви най-валидни аргументи, тъй като историците, какъвто вие не сте, знаят, че в историята има така наречените спомагателни науки, които могат да се използват тогава, когато трябва да се установят някакви исторически факти или да се направи някаква историческа реконструкция, която иначе мъчно би могла да бъде осъществена тогава, когато имаме случаи като този, а именно случай, в който трябва да възстановяваме историческата картина на база най-вече на мемуарни сведения. Сега ще го кажа. Както аз изслушах 52 минути точно неща, така сега аз ще си задам въпроса. Да, благодаря. Сега ще го задам. Благодаря. Така, въпросът ми е, според вас и според вашата непрофесионална гледна точка, тъй като вие не сте историк, има ли как да кажете, че имате 3 различни източника на сведения по случая, именно убийството на Христо Ботев, и 3 сведения да са мемуарни? Ако вие бяхте историк, щяхте да знаете много добре, че в историческата наука мемуарните източници и сведения са с най-малка
най-нищожна историческа стойност. По-голямата част от нещата, които казахте, се съмнявам изобщо, че може да ги покажете някога в общественото пространство, тъй като вие цитирам някакъв вестник от Русе. Когато цитирате вестник, трябва да кажете кой е вестника, от коя дата е броя и прочие и прочие. Така, искам да покажете евентуално някакъв документ, някакво официално сведение от османските власти или от какъвто и да било друг официален поток на информация, който може да каже Никола Обретенов е убийца на Христо Ботев. Това първо. Второ, искам да ви питам, тази национална комисия, за която вие говорите, включва ли поне един историк и на каква база тя се нарича национална? Сега, тъй като в началото започнахме, че това е процес, който ще бъде възпроизведен и че историята не може да бъде вкарана в този процес, тук говориме с данни и факти, подкрепени с доказателства, които не са включени в известната история. Тъй като насочихме към мен, и измислени факти, искам да добавя. Насочихте към мен препратката за това, че съм нарекла господин Тренев експерт. Да, експертност има всеки, който е направил някакво изследване. И историята не е монопол на историците, много се извинявам, но всеки, който е учил история, има право да поставя въпросите, в които се съмнява. Така че, за това започнахме по този начин. Ние поставяме въпросите. Защо се съмняваме в известната история? Иначе нямаме нищо против вас, че сте историк и че сте чели книгите, които вече са издадени. Да, благодаря ви. Вие имате право да се нещата. съмнявате в каквото искате, само че ако имаме, примерно, болен човек с сърдечна недостатъчност, ние отиваме на лекар, който е специализирал в сърдечна хирургия, примерно, нали така? А вие се произнасяте като никакви. Аз ще ви кажа, тук имам 40... Бихте ли повторили, защото не ви чух от началото? Още веднъж, ако може. 6 подписа и очаквам още 40 до края на седмицата. Бихте ли повторили въпроса, че не ви чух от началото? 46 подписа и очаквам още 40 до края на седмицата на професионалните историци от цяла България, на директора на Националния исторически музей, на хората, които се занимават с история професионално. Бихте ли си повторили въпроса? Не го чухме в началото. Въпросът ми не е към вас. Аз сега ще го задам към господин Няма Тренев. значение Защо към кого не поканихте цялата професионална историческа общност да им разтягате тия лукуми на тях и защо не водите дебат с тях, а търсите легитимация през БТА на тези алабализми и обиди към Ботев? Защо всички професионални историци се подписват, че вие не трябва да сте допускан в нито едно българско училище с измамите, които правите и подмяната на българската история? Защо английският посланник и това е все едно да ви попитам, защо вчера бяхте арестуван вие? Защо? Защо бяхте арестуван? Не съм бил арестуван. Вчера лъжете. Ние видяхме полицията как ви води. Лъжете, не съм бил арестуван. Лъжете. Добре, ще... За пореден път лъжете. Да. Така. Има го на клип. И сега ще ви кажа и нещо друго. Иска да зададе Иван въпрос. Тренев изготвя документи с невярно съдържание. Изработил си журналистическа карта, с която се представя за репортер на радиограма Видин. Свързах се с радиограма Видин и там казаха, че Иван Тренев никога не е работил там. Той си изработил фалшива журналистическа карта. Шопски, къде ви беше въпроса? Повторете си въпроса. Не ми викай така. Извинявайте, задайте си въпроса. Искам да си задам въпросите. Седнете. Достатъчно. Да няма да си зададете въпросите, защото сте невъзпитан. Сега, искам да съобщя на всички, че в момента водим дело, 3 дела водим срещу господин Шопски и той се опитва. Аз защо не знам? Ще получите. Айде да ги получа. Ще получите в най-скоро време. И още няколко съвсем скоро. Водите дела срещу мен, като аз не съм уведомен. В най-скоро време ще получите призовките. Аз искам да ви кажа, няма да си упражнявате обида за българския народ. Шопски, остат такъв. Спомниш ли си една есенна вечер как ми звъня през месенджер да ме заплашваш с побои? Вие заплашвате всички по телефона. Всички хора. Аз пазя всичко. Докажете го. Ще го докажа и ще плащаш. Изтече, имаме друго събитие. Благодаря сега ще ви кажа. на Вие всички. Моля сте да лъжци. освободим залата. Вие сте лъжци и скверните Ботев.
И освен това И искам обслужвате да знам интересите това на официалната Република позиция на Турция, Величие Реджеп ли? Тайип Ердоган и Величие доктринata на подкрепят ли неоосманизма с подмяната на тези българската лъжи и история? спекулации. Тук виждам половината Величие се изсипало от Софийска област. Искам